Здравейте, мили приятели! Сега ще ви представя този продукт Green Detox. Кода му е 381 и може да ми го поръчате по телефон на 0889-89-3098 или тук на място в град Лом. В сградата на Общинския пазар се намирам, точно до 12-етажния блок срещу спирката на автобусите. Аз съм едноличен търговец, Ета Димитринка Благоева. Green Detox е 90 капсули, за 45 дни ще ви стигне, по 2 на ден се взима и се пие. Това е 100% натурален пречистен бентонит с детоксикация и виталност. Препоръчва се за мощна и ефективна детоксикация, очиства от токсини, тежки метали, метаболитни отпадъци, алкализира организма, ефективен е при оксидативен стрес, подпомага храносмилателните функции, ефективен е при рефлукс, повишена киселинност, при запек, подпомага при нарушен минерален обмен, подпомага при алергии, при екземи, кожни проблеми, подобрява имунитета и съпротивителните сили на организма. Бентонитът монтмориллонит е природно, това е природна глина с мощен детоксикиращ ефект и произходът му е от вулканичен. Наименованието идва от района на най-големите залежи в света, Форт Бентън, Уайоминг, също ефективно подкрепя функциите на храносмилателната система, поддържането на оптимален минерален баланс и усвояването на полезните хранителни вещества, подпомага насищането на клетките с кислород, неутрализира редица патогенни бактерии и в храносмилателния тракт, като същевременно подпомага функциите на и активността на полезната микрофлора. Затова, мили приятели, ако го поръчате, ще ви помогне при рефлукс, при запек, при повишена киселинност, при алергия, екземи, при кожни проблеми и при нарушен минерален обмен. Затова ще очаквам да се абонирате за мой YouTube канал, където ще бъде качено видеото и да споделите с повече хора, да помогнете и на вас и на други.